Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви покажа това Opel Astra 2012 година. Нов внос от Италия. 1.4 турбо с фабрична газ. Супер запазена кола. 6 скорости, климатрониче, автопилот. И най-хубавото е, че е с фабрична газ. Супер ефтина за поддръжка, за каране. Тук се сипва газта. Багажника е празен, бутилката е отдолу, фабрично. Ето я. Работи перфектно на бензин, работи перфектно на газ, здрава хубава част, екстрите работят. 170 хиляди абсолютно реални, може да се тества, може да се провери. Шест скорости. 170 хиляди, значи в момента работи на бензин. Тук натискаме LPG и превключва на газ. Хоп, вече е на газ. Когато е на газ, показва тук газта. Когато е на бензин, пак тук показва един прибор и за газта и за бензина, защото е фабрично на газ. Много е хубава колата, наистина рядко срещан автомобил в такова добро състояние. Хубав цвят, хубави гуми, 17-цолова джанта, кукла. Това е от нас, работиме всеки ден от 9 до 6. Разполагаме със собствен транспорт, може да я закараме до хат, където поискате. Това е от нас. Лек и успешен ден на всички!